Защо тока спира? Веднага кажи на тези, които отработват тока, веднага да чуя да не спират никога тока. Чули ме? Разбрали ме? Веднага и кажи. Веднага сега. Веднага. Какво да им кажа? Веднага ги и кажи да не спират тока. Веднага. Да им се обадя? Да. И да им кажа да не спират тока? Веднага. Слушам, господине. Веднага да чуя това оплакване. Сега спорим за кметството. За какво спор? Защо? Една страна е останала без кмет. Защо? Коя страна остава без кмет? Не знам. Защо? Махай го този телефон, бе. Ай, не мога да махна, бе. Наказание. Наказан си. Наказан до стената на ъгъла. Наказан до стената на ъгъла. Чули какво ти говоря? Наказан на стената на ъгъла. Наказан. Ще спорим за друго. За какво? За черешите. За черешите какво ще спорим? Вече спорихме за черешите. Ела тук, покажи ми сега. За какво ще спорим за черешите? Така, защо берете череши? Защо берем череши? Да не стоят по дърветата. Да се продадат и хората в София да има да ядат череши, защото хората в София само ходят на работа и се возят на трамваите и не знаят какво е да берат череши. Ние им берем череши, им ги продаваме и печелим пари. Колко печелим, ние си знаем, ама. Така, веднага ми кажете, защо трябва да се кара кола? Защо трябва да се кара кола, ли? Сега спорим, махай се, притеснява с ни. Защо трябва да се спори? Защо трябва да се кара кола, ли? Да. Ами какво да се кара, велосипед ли? Не трябва ли някой да ви кара? Да си имаме личен шофьор, ли? Да. И така и да се возим. Или пък да отидете с автобуса без да плащате пари. Гратис се казва, така ли? Да. Да правим шменти капели? Или на трамваят, тихо. Така, защо мрежата е такава, защо е скъсано? Гадна е, сменете е, мръсно е, натрапано е, с прах. Веднага искам друга мрежа. Сега, веднага. Ще спориме за това, което се кара. И защо хората се постригват. И защо се постригват хората? И как така се изпотяват. Кажи бързо. Друго, за какво ще спорим? Защо има въздух на земята? Да спорим ли защо има вода и защо пием вода? Без вода ще умрем, бе. Нали? Ти лут ли си? Ти на кой се смееш, бе? Ти на кой ще дадат такива предания, бе? Ти на кой ще